И така, Деян Дечев от БСП вече е на пряката ни линия, пред камерата ни в кулуарите. Господин Дечев, здравейте. Здравейте и честит празник. Честит празник и на вас. Сега, поискаха от БСП, от вашата парламентарна група, поискахте изслушване на Бойко Борисов като председател на външната комисия. Нали не греша, защото това се случи непосредствено в началото на парламентарното, на пленарното заседание днес? Да, не бъркате, само да уточня, че не само на Бойко Борисов като председател на Комисията по външна политика, а също така и на господин Денков и на госпожа Габриел. Какво тъй като темата да външна политика, да. Темата външна политика е изключително актуална и важна към момента. Тя беше извадена и като абсолютен приоритет на управляваща сглобка. Всъщност искахме да разберем какво точно се случва с вчерашните събития. От анонса, който беше направен преди моето включване, аз разбирам, че и самия председател на Комисията по външна политика не знае всъщност колко точно са бежанците, които са дошли, което е тревожно. Ние искахме точно заради това изслушване и на него, и на господин Денков, и на госпожа Габриел, които се боричка за това, кой да вземе поста на външен министър, но председателката, т.е. председателстващата Народното събрание в този момент не подложи въобще на гласуване нашето предложение. Нещата, които искахме да питаме, бяха важните, и като водещата комисия, Комисията по външна политика, стана ясно от декларацията на госпожа Нинова, е да се давала 5 пъти за 8 месеца, което е крайно недостатъчно, разбира се, в тая ситуация. Комисията по външна политика към парламента? Към парламента от председателстването на господин Борисов, т.е. от юли месец до сега 8 месеца, 5 заседания. За 8 нито веднъж месеца, не е обсъждана темата Шенген в тези заседания. Да, точно така. Това ще го запомня. Интересна статистика и ще зададем въпроси по тази тема. Сега, Борисов, за да бъдем коректни, каза, че не знае дали са 18 или 30. Знае официалната информация, че става въпрос за 18 човека. Като изявлението му, което излучихме, завърши с това, че не е фатално и нищо фатално не се е случило. Къде виждате вие проблема? Проблема е, че въобще има една лъжа, или да бъда по-мек, изопачавам на истината, тъй като знаете, че ние в края на миналата година извадихме този протокол, в който беше казано, че бежанци, върнати от Австрия по Дъблинското споразумение, ще има в България. Управляващи категорично го отрекаха. Всъщност към вчерашна дата вие виждате, че ние сме били прави и бежанците идват. Пак казвам, изключително тревожно е, че един от лидерите на управляващата сглобка, председателя на Комисията по външна политика, самият той не знае колко е бройката на пристигналите вчера върнати бежанци. Нали, много е тревожно това. Представете си, след като той не знае какво да си мислят обикновените, нали, нормалните хора, които ги интересува тая тематика. Вие нали знаете от кога действа Дъблинското споразумение? Знам, също така знам, че то ще бъде променено след няколко месеца, но въпреки това, вижте, важно е тук, че управляващите отрекоха самия факт, че ще има върнати бежанци. Нали, това е изключително не, тревожно, само тук, изключително... Не. Момент само. Тук да, искам слушам. Да се намеся, защото чисто журналистически следим много детайлно кой какво точно е казал, защото думите, които политиците употребяват, са изключително ключови, е хубаво да си даваме и ние като общество и вие политиците сметка за това. Властта опроверга факта, че България ще бъде залята с хиляди бежанци. В момента не си спомням числото какво беше, 6 хиляди ли беше или нещо друго, поправете ме или го кажете, ако си го спомняте вие. Ставаше дума за хиляди бежанци. Това опроверга властта. Искам да... Затова ви попитах, знаете ли от кога действа Дъблинското споразумение, защото то действа от 2007, преподписано 2013. България не за първи път приема върнати бежанци. Австрия ни е върнала 113 мигранти за цялата минала година. Цитирам ви едно заглавие от 31 декември, когато на практика избухна скандала. Държавната агенция за бежанците към Министерския съвет е предоставила следните данни. 113 бяха реално осъществени. Връщания, входящи трансфери. От тези 113, общо 55 лица бяха прехвърлени чрез 11 организирани чартерни полета между Австрия и България. Относно националността на прехвърлените лица и се изборява 24 от Афганистан, 1 от Иран, 17 от Марокко, 69 от Сирия и 1 от Турция. Човек. Добре, нека да го кажем по различен начин. Няма
яснота за точния брой на пристигналите вчера на летище София мигранти. Това е друго. Да, съгласна съм. Това е друго, но е свързано с темата. Нека да се каже точното число. Но да не всяваме излишна паника, че България се залива от хиляди бежанци в този момент и видите ли, този поток се задава. При положение, че в случая говорим за между 18 или 30 човека, прави сте за това да се знае конкретната бройка. Но това се е случвало да бърнат върнати бежанци предишни години, пак ви казвам. Говорим към днешна дата и към вчерашна дата. Нека да видим какво ще се случи в следващите дни. Просто аз изтъкнах самия факт, че е тревожно, че не се знае точната бройка, което нали, някакси не ми се струва нормално в страна членка от Европейския съюз. Добре. Ще зададем и ние този въпрос. Важно е да се знае колко човека наистина са върнати тук. А и в крайна сметка Държавната агенция за бежанците, тя със сигурност води статистика, за да ни предоставя данните в края на 23-та за 22-та година, колко са били върнати у нас. Пак повтарям, 113 за цялата минала година. Минала година визирам 22-та. За 23-та, прощавайте, извинявайте. Говорим за миналата 23-та година. В нейния край получихме тези данни. Сега, една друга тема искам да обсъдим. Разбира се, ще следим реакциите по темата мигранти, върнати от Австрия. Временната комисия за този частен клуб на магистрати след показния разстрел на Мартин Божанов в София. Какво смята БСП да предприеме като действия в тази временна комисия, която се създаде? Нашия представител в тая времена комисия, заместник-председател на партията господин Зафиров, нека да изчакаме да мине първото заседание на тая комисия, да видим каква информация ще постъпи там и каква информация въобще ще се разглежда, за да може да коментираме въобще. Но аз това, което мога да направя като коментар е, че според мен това е върха на един изключително голям айсберг и искрено се надявам тази комисия да успее да стигне поне до половината. И за да може да изкара факти и обстоятелства, които при всички положения са важни не само за съдебната система, но и като цяло за обществено-политическия живот в страната. Припомнете ми, прощавайте, за кога е планирано първото заседание? Мисля, че е за тази седмица още. За тази седмица, защото миналата седмица беше създадена. Добре, ще проследим и този въпрос. Земеделците приключиха със своя протест. Сутринта обаче в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова имаше така много, много добра комбинация между онези, които подписаха споразумението, онези, които са недоволни. Даже се прогнозира от господин Върбанов, че след 2 месеца пак ще са на улицата. Там затворена ли е темата според вас? Приключил ли е проблема и казуса? Или тепърва ще се взриви отново тяхното недоволство? Според 26 браншови организации темата не е затворена и не е приключила. Искам тук да отворя една скоба, че това са вторите национални земеделски протести само в рамките на няколко месеца. Това само по себе си е атестация за работа на ръководството на Министерството на земеделието в това правителство. Изключително сериозна е темата, изключително важна. Земеделието е изключително чувствителен и основополагащ отрасъл в нашето общество, така че ако има намерено работещо решение, аз ще се радвам, но при положение, че министър Вътев не успя да защити това, което БСП успя да осигури на земеделците в предходните години, именно 420 милиона за преодоляване на последиците от войната в Украина, сега са 150, не съм оптимист, че тази тема е затворена. Господин Дечев, последен въпрос имам към вас. Готова ли е БСП за избори? Така като слушаме изявленията на партньорите в така наречената сглобка, вече се допуска хипотезата за избори 2-1, предсрочни парламентарни избори. Готова ли е БСП? По данни социологически нещата за вас не се подобряват в смисъла на доверието, което печелите? Ами, вижте, борбата за постове в сглобката е толкова жестока, че аз не изключвам това да доведе до едни нови парламентарни избори предсрочни. В навечерието на местните избори прогнозите по отношение на резултата на БСП също беше така леко скептичен, но ние го опровергахме категорично, така че БСП е в добра кондиция и е готова за избори. Давате си сметка, че местните избори са различни от парламентарните, предполагам? Разбира се, но ние имаме готовност и за парламентарни, и за европейски избори. Структурите ни са готови. Благодаря ви, господин Дечев, за този разговор. Благодаря, следим аз всички теми, които се вдигнаха отново на дневен ред в пленарната зала днес. Първата е с мигрантите от Австрия. Със сигурност ще има още реакции. Сега, уважаеми зрители,